Здравейте, хора! Това е клипът на Стивър. И сега ще бъдем с един мой приятел, който се казва Алекс. Това е специално за теб. Знам, че имаш YouTube канал. Сега той стои до мен и сега идва бабчет ми. Айде, чао! И сега ще играем в новия ми свят. Нищо, снимам клип. Ще виж. Двата ми клипа вече съм ги снимал в YouTube. Двата ми клипа вече съм ги снимал в YouTube. Айде бе, зареждай. Хора, не се обиждайте за това. Ама май това... не зареждаме, няма за какво да се обиждате. Добре, ето го на новия ми свят. Не, това е моят свят. Да, новият ми е. Сега отиваме при огромния компютър. Така ли? Без светла? Да, наистина. Антони, виждал ли си през живота си такъв огромен компютър? Виждал ли си презерватив? Да. Аз съм виждал. И аз? И сега, хора, вижте какъв огромен компютър имаме тук. И сега искам да се телепортирам, ако може. Не, ти давам. Не можеш да се телепортираш, ще ти умря. Не съм умрял. Аз не се... На Game Mode, нали? Не мога да се направя. Няма се телепортвам. Хора, няма се телепортвам. Както виждате, тук е Антонката. Това е един от моите роднини. Стига, моля те. И сега... И сега ще се разходим тук. И се качвам горе. Сега ще се кача... Разгръжи на колата. Ги срам. Много съм яка, нали? Ето го моето лечащо манинко корабче. Къде е корабче? Ето го. Това корабче ли е? Да. Малко не приш на корабче, малко ще да. Сега тук ще му го направим желязно. Хора, вижте. Много го правиш желязно като... Ето като да не излизам. Тук няма никакви стъкла за това. Той искаш да стъкла ли? Да. Добре, ще сложим стъкло. Това да батерия ли? Не съм 15%. И сега ще слагаме стъкла. Кой ще да, коя арена са? Момченце? Каза се Антон. Антоне, коя арена си, кой ще да? 9-та. Аз бях 9. Падна. Всъщност аз бях 9-та, струших си айфона и сега съм с един тъпла. Аз имах Samsung Galaxy A5 и се приеба. И съм с Huawei. Да, и аз си. Аз пък с И сега айфон ще и ми сега съм с купуват Huawei. Samsung Galaxy A7, май беше. Какви яки геймърски слушалки. О, картоф! В картофа. И сега ще си довършим корабчето. Както виждате, е много тъпо и е много малко. Да не е това малко корабче. Това какво е? Малко личащо корабче. Най-малкото света. Айфон какъв ти беше телефона? Айфон? SE. SE. И сега ще сложи това ни. Те са велики, не са ми нужни. И сега... Ти за лукса ли си? Да. Става. Не слушайте тази музика никога. Тази сега се тъмна. Що? Като някаква измислена. Да. Той са били. Но яко, нали? Да, знам. Виж, прилича на истинско, нали? Не. Но е изобщо.
Една железна врата ще сложим. За жалост. Не, че аз как се струших телефона. Паднах 8 лена. И се го издънчава в земята. Аз мога го стървах. Ей там долу. Изтърва го с шпут, изтърване, не? А? Изтърване с шпут. Ето, завърших си малкото корабче. Така ли бе? Сега ще му сложим едно легалце. Направи надолу. Ком слагаш легъл? И коли легалце я сложа. Синьо на якор. За кораб, защото е морско, нали? Да. Ето. Слушаш, но... Не, бе. Ето виж къде Иване. Ако някой се надъва... Това на новото му се скача май. Сам, че аз нямам голям пространство и не мога да скачам. Рече се. Това не е вкучка да дързим... Аз лечам. 6 минути снимах. Стига толкова за този клип. Ще има и още малко. Ще му сложим малко пясъче. Добре, готови сме. Айде! Светли, знаеш как да снимаш?